се Аси Антонова и съм от Пловдивска обществена телевизия. Тази година на 9-то издание на фестивала България танцува имам честта да бъда водеща на това уникално събитие. Всъщност казах думата фестивал, но това си е истински конкурс с призове, награди, медали, дори стипендии. Смея да говоря тук за едно високо ниво, това, което виждам, наистина ме впечатлява като водеща. Ферия, красота, талант. Много млади хора събрани в 2 дни на едно място. Безкрайно съм впечатлена като човек, който се занимава с млади таланти от години и поздравявам искрено организаторите и община Димитровград. Сега ще имам честта да разпитам някои от присъстващите ръководители на колективи и те да споделят своите впечатления. Така че обръщам се към дамите тук до мен. Здравейте! Моля ви да се представите. Казвам се Цветелина Нахабедян, съм преподавател в школа по балет Огледало от Варна. Така. Може да споделите впечатленията си от конкурса. Всъщност, за кой път идвате тук като участник? За първи. Така. Като впечатления? Като впечатления съм много с добри впечатления. Първо от организацията, от нивото на децата, които се явяват в този конкурс. И това е като за начало, за първи път. Аз лично смятам, че конкуренцията е доста така голяма. Вие къде се виждате в това, в целият този фонд от състезатели? Ами като за първи път успяхме да получим и медали, още така не мога да се ориентирам, тъй като днес наблюдавам и съвременни техники, модерен балет. За сега не знам, не мога да преценя точно. А имате ли си фаворити от другите състави? Ами да, за първи път наблюдавам работата на Галаксико и съм изненадана много. Нивото е добро. Много добро, да. Така, да представим и другите ваши колеги. Здравейте, откъде сте? Представете се. Людмила Спатаро, ръководител на спортен клуб по танци Златните момичета, град Свиленград. Ние сме комшии с вас. Така, вашите впечатления, всъщност за коя година участвате и съответно организация, конкуренция? Как сте като впечатление от конкурс? Ние участваме за втори път и винаги с удоволствие ми идвам, защото конкуренция е много силна, това е много важно за децата. Те се научават и виждат своите слаби и силни нещата, те могат да преценят. И това нещо както един голям потенциал. Защото когато конкуренция е голяма, те имат хъс и желание да работят още повече и повече. Затова аз точно тук ги водя. Особено солисти и дуети и моите колеги са много добре. Просто много. Много съм доволна. Вчера мина първият състезателен ден. Имаше ли първи медали за вашата школа? Имахме, да. Вчера участвахме с група над 15 възраст над 15 години в характерен стил и какички спечелиха награда. Да, за сега доволна. Ще видим какво ще направим днеска. Пожелавам ви успех. Така и третата дама, ръководител на коя школа? На студио балет от ОДК Варна представям. Казвам се Бистра Бъчварова. Вашите впечатления, госпожо Бъчварова? Аз идвам за втора година. Дойдах първата неподготвена. Останах много изненадана, приятно. Спечелихме 2 стипендии, гран-при в раздел класика. И тази година, за съжаление, идвам с по-малък състав, но пак успяхме достойно да се представим. Какво? Наистина конкуренцията е достойна. Идваме да си сверим часовника, идваме да видим колегите, нас да ни видят новите неща, които сме подготвили. Много ми хареса организацията, много класно жури. Ето нещо, за което също идваме, защото това е много важно. Подготовката, въобще всичко, което около този конкурс много ни допада. Надявам се и до година пак. Да, нещата са поставени на професионално ниво и това ви кара явно да се завръщате. Кои са първите медали за вас? Ами в класика ние главно там. В раздел класика сола взехме и първо, и второ, и трето място, което за мен беше голяма изненада, тъй като представихме 33 медала. Каките, които вече представят балетните училища, и те много достойно се представиха. И в характерни сола също взехме едно първо място, още едно трето, но пак казвам, тази година идваме с по-малък състав. Така че...
Добре, какво бихте искали за до година? Една не по-скоро препоръка, а като желание към организаторите. Какво да има още в конкурса? И към трите въпроса. Още един допълнителен ден. 3 дена. 3 дена. Да. Също. Да. Много е късно, 9-10 часа за малки деца. Разбира се, те са съобразили, сложили са по-високата възрастова група, но не са 3 дена по-спокойно и за нас, и за децата. Добре, благодарим ви много. Факт е, че има толкова много участници, бих финализирала пък разговора, се показва добрата организация, доброто ниво на екипа тук в Димитровград и всъщност аз самата като водеща бих им пожелала до година още повече участници, още по-голямо ниво и защо не още ден или два отгоре. Дай Боже, нека конкурсът да прерасне и да мине границите на България. Представям един от главните членове на журито, един от хората, които всъщност имаш тежката съдба и тежката задача. Благодаря да отсъждат, да мислят, да преценят как се представят децата и младите хора тук на сцената. Като казвам тежката, съвсем така умишлено употребих тази дума, защото конкуренцията е невероятно голяма, децата са много, а това е прекрасно. Иначе казвам, ето вече в кадър виждате професор Антон Антонов от Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство, град Пловдив. Изключително ми е приятно. Здравейте! На мене, здравейте! Първо искам да споделя с вас, че за мен е огромно удоволствие да присъствам на такъв голям форум в Димитровград, на такъв голям конкурс за танцов конкурс. Искам да поздравя организаторите на конкурса и най-вече главният виновник Тихомир, който е успял в годините да запази и да развие този конкурс с толкова многобройни участници от цяла България. За мен е голямо преживяване да видя толкова много деца от различни възрасти, в различни стилови танци. И естествено задачата е много трудна ние да определиме най-добрите, да отсеем най-доброто и да наградиме достойните, които наистина са се готвили с изключително много труд са постигнали това, което ни показват. Да, това е така, защото участниците са много, децата са много, нивото е невероятно, така и аз самата го оценям. Интересно е, има ли някаква тенденция точно в този конкурс? Дали се наблюдава определен интерес към дадени танци? Акробатичните моменти ли преобладават или пък по-скоро постановъчните танци? Как го виждате? Това, което гледах вчера и днес, мисля, че във всички стилове, всички жанрове има танци. Значи, може би акробатиката присъства в някои от тях, но искам да поздравя, че независимо от това, което са подготвили всички участници, за мен е огромно удоволствие да поздравя ръководителите на всички тези деца, тъй като ако не са те, нали, няма да видим това, което са направили. И най-вече да поздравя ръководителите, че са успели да, освен танцовите възможности, да покажат на преден план и най-вече артистичността на всички тия деца. Защото това е много важно, да излезеш на сцена пред много публика, пред съдии, жури и да се освободиш, да покажеш наистина образа, идеята на танца, което е най-важното. Имате ли си фаворит? Те са много фаворитите ми. Аз не мога да кажа точно кой е, защото ние де-факто научаваме само номера на участника, не знаем името, не знаем състава, от който се явяват, града, от който се явяват. Но наистина имам фаворити, които наистина ме така впечатлиха особено много и няма как трябва да ви ги покажа, освен. Добре, айде няма да разкриваме още, защото това означава да разкрием и класирането. Едно пожелание към организаторите в така най-положителен аспект за до година, да кажем, за 10-ти юбилеен фестивал. Аз на първо място ги поздравявам, тъй като това наистина, още един път подчертавам, че е голям форум на изкуството и на танца като изкуство. Може би от до година да вкарат още повече жанрове танцови, освен съвременни танци, характерни балет, да има и фолклор, да има и, ако щете, и някакъв друг стил, акробатика или каквото те преценят. Но това е
те да си преценят. В смисъл, те да решат дали това ще има възможност в рамките на тия 2 дни да се проведе. И така, успехи много им пожелавам. В същия дух да продължават. И още повече деца до година. Благодарим много и лека работа днес. Благодарим и на вас. Продължавам да представям талантливи ръководители на танцови формации. Здравейте, представете се. Здравейте! Хореограф съм на танцо-спортен клуб Тангра, град Хасково. И искам да кажа за фестивала, че 2 години не съм била. Пропуснала съм, но той се е раздраснал много. Много ми харесва. И съжалявам, че не съм била тези 2 години. И благодаря на организаторите, защото знам какъв труд е. Колко много усилия, колко много проблеми. И въпреки всичко е в ред. Залата, съдиите, най-вече децата. Благодаря на общината, благодаря на всички деца, на всички родители, които имат този хъс и това желание да стоят, да гледат децата, да аплодират децата. И това е. Пожелавам успехи и на 10-ти фестивал с желание и най-напред съм тук. Аз да ви попитам от вчерашния първи състезателен ден, с какво ще се похвалите? Със сигурност имате награди. Има награди, но не са чак толкова призови, както сме били в началото на самия фестивал. Ние се преместихме в нова зала, имахме така строителни проблеми, но децата танцуват. Доволна съм и в характерно танцуваха, в класика танцуваха. Имаме 3-ти, имаме 2-ри места. Имаме купи за 2-ро и 3-то място. Благодаря. Прекрасни сте. Да, дай Боже на 10-тия фестивал, така нивото да се вдигне повече за всички. Но факта, както и вие казахте, пък и аз ще обобщя, хубаво е, че децата имат място, където да се проявят и то пред компетентно жури и да се измерят силите си. Това е прекрасно за тях. Да. Значи, хубаво е децата да се представят пред различни журита. Значи, хубаво е децата да се върнат на различни фестивали, където съдиите са различни. За да могат всеки съдия, всеки комплект от съдии да оценя различно и просто човек трябва да се свери часовника с големите професионалисти. Добре, успех ви пожелавам и днес. Благодаря. Представям ви така един много важен човек. Един от съдиите на нашото жури, доцент Желка Табакова. Много ми е приятно, така че сте до мен. Имате много така тежка и сложна задача. Да оценявате един безкрайен поток от талантливи млади хора. Как е? Тежко ли е наистина? Да, тежко е, че е тежко, но аз мисля, че трябва да се направи конкурс за техните ръководители, да оценяваме ръководителите, защото децата са проекция на работата на ръководителите. Наистина имат чудесни дечица с много хубави качества, справят се, стараят се, всички са много мили. Трудно ни е, признавам си, така си споделяме между колеги, но се справяме. Каква е тенденцията на този конкурс? Какво отличава България танцува 2014 9-ти конкурс за танци от други конкурси за танци, които вие сте била? Значи този конкурс си личи, че които идват тук да се представят, определено държат ниво, като не само от хореография, но и естетическа гледна точка, с костюми, с визия. Тоест нивото наистина е много добро, с дигната летва. А в другите фестивали или конкурси си позволяват и по-неглижирани изпълнения да има, подготовката е по-неглижирана. Значи тук се личи един много хубав състезателен дух и всеки да надскочи другия и ми се струва, че това е много ценно. А в този ред на мисли да ви попитам, има ли случай, когато артистизма на даден изпълнител повлиява над вас пред, да кажем, състезателните му качества? Може да оцените някой за това, че е бил достатъчно артистичен? Обикновено се припокриват. Който е артистичен, той е достатъчно интелигентен, за да направи и технически нещата добре. Обикновено наистина нашата професия е жестока, защото ако няма хубави данни физически, това вече затруднява изпълнението, оттам повлиява и на артистичността и нещата са свързани. Няма как. А вашият любим стил? Всички са любими, всичко танцувам с удоволствие, самата аз, да. Нямам предпочитан стил, но аз бих искала да споделя, че малко се
натоварвам от акробатиката, която вкарват в танците, да, и може би не знам сега къде как се формулира този турнирен стил, който ми се струва, че може би е добре да бъде отделен в отделна категория, защото това не е танц. Те нямат танцови движения, те нямат свързващи танцови преходи, нямат рисунък, а това е една гимнастика. И да си има един отделен раздел, гимнастика, и оттам нататък да се състезават кой по-хубаво изпълнява, защото при тях забелязвам, че едни и същи елементи се изпълняват. А това някак си води до еднаквяване и на танци, на изпълнение, на представяне. Да, няма идея. Значи има заглавие, има костюм, а хореографията е най-съща, акробатика. Да, само това ми прави впечатление. Това не ми харесва определено. Добре, вашата препоръка за 10-ти юбилеен фестивал, конкурс България танцува? Ами аз това ето казах, че може би да се отделят тези акробатични изпълнения като стил, нека да си съществуват, всеки има право на изява, но да бъдат може би в отделен раздел акробатика или там турнирни танци или спортни или каквото спортна гимнастика. А оттам нататък аз не знам какви други препоръки, много е хубава организацията, много добро отношението към всички, към изпълнители и към нас. И за първи път съм в Димитровград и ми прави такова хубаво впечатление, да, за това, че много са мили хората, много са отворени, много гостоприемни. Това е, да. Пожелавам ви приятен ден днес и лека работа. Благодаря и на вас, успешна работа. Благодаря ви много. Ама как се казва? Как се казваш? Аз се казвам Ася, а ти как се казваш? Гебриел Делчев Янков. Геби, на колко си години? На 5. И имаш ли си любим танц? Пей под дъжда. Пей под дъжда, който след малко ще танцуваш, така ли? Да. Ще стискам много палци. Кажи ми сега, като пораснеш, какъв искаш да станеш? Кой тържи костите на динозаврите и пак ще стана балетист. Значи едновременно ще бъдеш човек, който се занимава с древна история и ще танцуваш, така ли? Да. Добре, ами кажи сега нещо за Тишо. Тихомир Митев, човека, който те учи да танцуваш, обичаш ли го? Ами да. А той кара ли се много, като имате репетиции? Ами и по време, не по време, да, учи ни на неща, най-добре. Казва ни на къде да бъде главицата, едно облаче е бяло, всеки танца и такива неща. Такива работи, полезни неща, нали? Ама обичаш ли го? Ми да. Ще му пратиш една целувка към камерата. Ето тук. И така става. Сега, може ли на камерата да покажеш някакъв така интересен момент? Каквото искаш да се завъртиш или... Моля? Странично колело. Това е странично колело, уважаеми зрители. Благодаря ти много. Да. Ох, целувка. Да ви кажа, че съм безкрайно впечатлена, защото аз съм човек, който се занимава с талантливи млади хора. Имам предаване за таланти 14 години. Но именно това ме впечатлява тук. Организацията, енергията, прекрасният екип от хора, които работят, за да сътворят този невероятен конкурс България танцува. И може би поради този факт, желащите да участват са толкова много. 2 дена, от сутрин от 8 вечер до 10:30-11. Темпото е много така динамично. Сменят се непрекъснато деца и млади хора на сцената и това е прекрасно. Те имат невероятната възможност да покажат своите таланти пред компетентно жури и така да получат самочувствие и да бъдат себе си. Успех от сърце. Предполагам, че до година 10-тият юбилеен танцов конкурс ще бъде още по-голям и така едно желание има така всички тук и от организаторите, вече го чувам, пък и от гостите. Още поне един състезателен ден. Успех пожелавам на всички. Пак ще кажа, за мен беше удоволствие. Аз съм Ася. Прегръдка за всички.